Здравейте, казвам се Ивайло Желев. През 2018 година участвах в Европейското състезание за млади учени, което тази година ще бъде за пръв път в България. Тази година аз помагам с част от организацията, както и помагам с подготовката на българския отбор за състезанието. За участвам в състезанието трябваше да представя разработка, която разработвах в продължение на година и половина. Трябваше да представя на националния конкурс Млади таланти и съответно да спечеля награда, която да ме прати на Европейското състезание. Същата процедура трябва да минат всички млади таланти, които искат да участват на Международен форум за наука. В момента се занимавам с изготвянето на алумни среща, която за първа година ще се проведе в България. Това, което се опитваме да направим, е да изградим алумни мрежа, така че младите учени, които са били на състезанието, да могат да получат един скок в кариерата им в науките и технологиите, и да им се отворят много възможности, в които да се развият проектите, да се продължат идеите и да създават иновации още от млада възраст. Също така подготвяме умни среща, която тази година ще се проведе за пръв път и ще събере от повече от 7 години назад стари състезатели, които са представили своите разработки. В момента са едни от водещите учени в Европа. Също така помагам с подготовката на тази годишния отбор, като съответно им дам съвети за презентации, за оформяне на проекта, за това точно как трябва да мине през научния процес съответните данни, това, което искате да направите и съответно как да обясните защо е полезно това на обществото.